Уважаеми господин министър-председател, уважаеми министри, Ваше превъзходителство, уважаема госпожо Чобанова, скъпи пътници, скъпи участници в този толкова специален момент. Смятам, че наистина всички сме свидетели на момент, който е единствен, който е уникален и който е исторически. Той е единствен, защото вярвам, че няма много моменти в живота на всеки един от нас, в който отбелязваме резултат, постигнат в следствие на обединени усилия, на много обща работа. И тук е момента да благодаря на всички правителства, гранична полиция, екипи, включително и това на летището София, за неуморния труд днес всички заедно да отбележим този ден. Този ден е единствен, защото той днес ни казва, че България вече не е само наблюдател. Около масата и дебатите, които са свързани с укрепнало, силно, добре функциониращо шенгенско пространство. България задава посока, България е добър пример. България със своя опит ще оформя бъдещето на шенгенското пространство и ще има ползотворно участие в това всички граждани да се чувстват по-сигурни. И моментът е исторически, защото ние показваме какво означава сигурност чрез сътрудничество. Сътрудничество между държави членки, сътрудничество между екипи. Тук искам специално да благодаря на Европейската комисия, да благодаря на Испанското и Белгийското председателство, да благодаря на всички държави членки, които ни подкрепиха. И разбира се, за конструктивните дискусии и с Нидерландия, и с Австрия. Смятам, че всички заедно можем да покажем именно това. Шенгенското пространство е едно от достиженията на европейския проект. И днес е исторически момент, защото България става част от него. България става част от общност на милиони хора, пътуващи свободно, с ползи за бизнеса, за туризма, за културата. Да ни честит Шенген, на всички пътници да се чувстват добре и нека всички заедно, разбира се, продължим и до крайната цел за премахване на проверките и по сухопътните граници.